Работна среща на областните управители от Северозападен район се проведе в областна администрация Враца по покана на Малина Николова. Управителите от областите Видин, Монтана, Плевен и Ловеч дискутираха темите, по които се обединяват, свързани с интегрираното развитие на Северозападен район за планиране. Транспортната инфраструктура, туристическа инфраструктура и туристически продукт, критична инфраструктура, инвестиции и заетост са въпросите, които стоят пред нас за съвместно решаване. Само общите ни усилия, аргументи и инициативност могат да насочат вниманието на правителството към интегрирано развитие на Северозападен район. С тези думи Малина Николова откри срещата на областните управители. Георги Терзийски изказа мнение, че професионалното образование е още един важен приоритет, по който може да се провежда консолидирана регионална политика. Първата тема, която подробно обсъдих областните управители, е разработването на проект за ремонта на второкласната и третокласна пътна мрежа на територията на Северозапада. Той ще бъде предложен на премиера и министъра на регионалното развитие и благоустройството като част от целенасочената инвестиционна програма, чието одобрение и финансиране трябва да стартира през 2018 година. Областните губернатори имат задачата да анализират състоянието на републиканската пътна мрежа на територията на своята област и на 25 юли, когато поредицата от срещи продължава да приоритизират според класа натовареността и спешността от ремонтни дейности второкласните и третокласни пътища за реализацията на проект.